Гери направо ми донесе обувките и каза: обувай. Още щом видях Walkmax Outdoor, реших просто, че трябва да ги взема. Семейството на Walkmax порасна. Представяме ти новия модел Outdoor. Удобни, леки и модерни, с уникалната заоблена подметка Walkmax. Тя има 6 отделни слоя, които ти осигуряват комфорт, стабилност и устойчивост. Преди да открия възможността да ходя малко по-леко с помощта на Walkmax, всъщност аз отказвах разходки. Но сега разходка не отказвам и то с настроение. Walkmax Outdoor имат подсилена подметка. Материята на обувката е водоотблъскваща. Идеалният избор за по-хладните и дъждовни дни. Има нещо малко по-различно в Walkmax Outdoor, малко по-леки и той като ръкавичка. Всъщност движението е наистина много важно, особено докато съм бременна, но сега наистина е по-добре, защото се разхождам повече с Walkmax. Любимият модел на Гери е Walkmax Fit. Уникалната заоблена подметка на Fit е изработена от 6 отделни пласта за съвършен комфорт. Много по-лесно се ходи с Walkmax и стойката ми е по-изправена. Посрещни есента с Walkmax. Избери практичните аутдор обувки. Модерни, ежедневни и стабилни, в практичен сив цвят. Стъпвай удобно и уверено с Walkmax Fit. Универсален модел и за двата пола. За мен Walkmax е удобство, спокойствие и лек за проблема, който има. Убеди се и поръчай практичните Walkmax Outdoor, подходящи и за мъже и за жени, с 20 лева отстъпка за клуб 5 звезди. Обуй Walkmax Fit още днес. Цената е същата. Потърси есенната колекция на Walkmax BG, изпробвай ги в Topshop магазините, поръчай лесно на 02 81 851 09. Избери Walkmax балерини спорти, сега с 40% отстъпка, само за 59,90. Балерини спорти са с модерен дизайн, удобни и стабилни. Гръбни ги още сега!